Така, здравейте, приятели. Днес ще играя, само да погледна едно нещо. Чувам се. Днес ще играя една игра, която е много интересна и забавна и хубава. Така бих нарекал. Нека сега не си плей. Да. Тя е загадъчна, между другото, да. Сега трябва да вземем ключа и да го наврем тук. И да отворим вратата. И дялото да мине. Сега как да го накара... така. Добре. Това е много зарибяваща игра. Има 3 нива. В смисъл такъв, че... Значи... Сега какво да направя? Не съм я играл, но... Това ще е първият епизод, в който ще играем такива загадъчни игри. И сега трябва да направя това тук така. И сега дядото трябва да мине така. Или какво да я знам. Така. Окей. Това е такава с... В смисъл такъв има тайни, които трябва да ги разкриете. И като ги разкриете, ето минавате си. Просто това е... И сте големи пичове. Да. Много яката игра. Ще играя и други такива игри. Така. Трябва да сложим знаци. Или пък не. Какво правим сега? Аха. Давай, как ти това да му го прави в реални живота. Окей, сега какво трябва да направим? Това нещо. Това. Какво се прави тук? Аха. О, няма бензин. Това е била работа. Айде. Сега какво правим? Какво се прави тук? Какво става тук? Какво става, е? Едното се отключи, последното. Окей. Така. Схванах муцаката. Това и накрая това. Или това, да. Сега си минаваме и така. Беше лесно, обаче аз не съм я играл играта и когато не ти е познато едно нещо. Сега един път като я мина, на втория път, когато ще играя, т.е. аз втори път няма да играя на тази игра, но примерно ако реша да играя втори път, ще ми е много позната играта и няма да се налага да ми е толкова трудно и такива работи. Ето да, минавате си. Просто и това е. Аз има някои неща лесни, които просто... Това би трябвало да е не. Тия работи трябва да се настроят. Давай. Аха. Интересна е играта, но ако кажа, че би трябвало да ми е забавна, то е забавна, между другото. Така пускаме това и се минаваме. Да. Добре. Така, сега какво правим?
Това. Аха. Те двамата са влюбени, окей. Така. След това. Така. Окей. Да, това е супер яко. Значи викаш делфина, това. Китато е такова. На бомба. Сега ще го взривим и ще си продължим. Играта е интересна и забавна. Ако искате още такива епизоди на такива подобни игри, защото знам много такива игри и съм се чудил какво да правя с тях, защото или не са ми били интересни, или нещо не е било както трябва. Така че, не знам. Ако искате да играя на такива игри, каквито сега в момента някакви такива загадъчни, не загадъчни, не мога да кажа загадъчно. Хубави. В смисъл такъв, такива като ти да трябва да намерите загадките и загадките ви помагат да минат нивата и да, това е. Тук сега трябва да местим тръбите, да пуснем. Ето, трябва да намерите загадката и загадката ви помага да стигнете до другото ниво. След малко може би ще стане вече 7-8 минути. Дано да въртнем играта по-бързо, защото тя няма много нива между другото. Але, каква е тази загадка смотана? Стане 8 минути, а пък аз съм с Bandicam, не можа да намеря друга така по-удобна програма, за да снимам. И трябваше да намеря Bandicam. И си го инсталирах. И сега снимам на него с Bandicam. Представете си какви мъки. И трябва да снимам вече 10 минути. Задължително е само 10 минути ми дава. Което е смотано и шито и тъпо. Окей, дано да въртнем играта. Тя мисля, че е малка играта, не е толкова голяма. Така. И може би трябваше да скачим в тази ракета. И вече сме в космоса, да. Много хубава игра, между другото. Това е хубаво. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, лайк. И абонат за канала, ако не сте се абонирали. Да, това е. Надявам се да ви е харесала играта. Ако искате още такива подобни игри, пишете отдолу в коментарите и лайк на клипа. Чао. До скоро.